И здравейте, приятели! Ще снимам на FC24, защото не съм снимала отдавна. И този клип ще го кача сега във вторник. Защото съм писала в петък, обаче в петък не знам дали ще стане. И така. Аз таман заснех един клип и таман го заснявам и ми звъннаха и този клип отиде. Както и да е, айде сега ще играем Head of Head, таман ги бих, ама айде. Забравих да ви покажа отбора, ама... Това сигурно е по-нисък оверал, защото атаките са по-слаби, както и другите, ама... Сега ще видим. Той е го моя отбор, да го видите. Ама пак може да... Не знам какво ще стане. Айде ще ви пусна, ако стане. Хора вкараха, ама... Такова има засада. Мале хора, буквално те ми правят само шпагати. Бих им 15 пъти. И не успях да вкарам, буквално вкарах им засада. След това какво стана? Няма човек. И най-сетен да вкарам с Левандовски, защото те ми правят само шпагати. Аз трябва да ви снимам, да ви покажа как ми правят само шпагати. Сега изгледайте как вкарах. Не е някакъв особен вау гол, ама... Такъв е. Така сега тук имаме фаул. На мен отиде на ауто. Майко. Така остава то ще 95 минути. Като сега просто ще седя и се въртя, да. Ето сте, че не знам как не вкарах повече голове при такъв отбор. Обаче ти е само шпагати. Така пишете дали се препознавате в... Ако сте този отбор, пишете дали се препознавате. И да видим... Дигнах се най-силните. Сега ще игра на VS атака. На VS атака съм много зле, както виждате. Просто на VS атака не играя. Просто не харесвам да играя VS атака. И да. Просто аз играя Head of Head, защото са по-дълги матчовете, пък и не знам. Тук отборът е пак атака. Добре, сега ще видим колко ще завърши резултатът и ще включа да видите. И ми остават 10 секунди. Няма как да му обърна, топа мислях малко. Телефонен главичка е 11 на 3. Мисъл и да се оставя, нямат как да му бият. Ето вече 12 на 4. Да. Тук са доста бързи мачовете, което от една страна е окей, защото бързо и можеш да дигаш тук да ставаш, нали, мастър, такива работи. Тук как са. Нали, World Class, обаче най-повече макефи Head. Пишете да вие какво играете. И сега ще изиграя един матч на европейското, че на турнамент. Сега ще изиграя един матч на европейското. Аз в момента играя с Германия. Аз с Германия съм го взимала. Сега той ще ме май в третия път Германия, втори или третия. С Испания съм го взимала 3 пъти, с Англия там някъде 2-3 пъти, с Франция 2-3 пъти, с Португалия 2-3 пъти. И така, сега пускаме матч Германия, с кой отбор беше и ще се включи да видим дали има дуспи или ще вкара гол, така че или те или аз, да видим кой спечели. Игра на семи, не бе, това е семи финал. Исках да кажа, че играя май на... Не играем на World Class, защото на World Class съм го взимала доста пъти, сега играя май на... Малко от по-лесен, да ще ви покажа. Така, мале, не знам дали се видя на записа, но го включих за да видите дали ще вкарам с Мусиала, защото си мислех, че ще вкарам, но беше гредичка, не знам дали се видя. Сега вкара гол с Мусиала, сега ще повторя да видите какъв е гол, ако не се е видяла. Тази го включих, ама май вече бях била. Абе, сега ще видите. Така. Ето го, висок гол. Предишния, където не знам дали се видя на градичката, където ударих, беше пак такъв висок, но да, ударих градичка и това още двете ще ви включа, ако те вкарат или аз вкарам, но за сега мисля, че матча е мой. Има даже и по време, така че да.
вкарах още един гол с този атак. И вижте какво. Не беше някакъв и той вау, защото нали, вау головете са бразилки, нали. Този е горе-долу, Ламин Ямал гол европейската, някакви такива голове, нали, задна ножица, някакви такива голове, но и това беше як. Вкарах още един гол с Мусиала. Аз много не гледам на головете, защото имам един приятел, дето вика вкарай 5 гола, вкарай 15 гола. Аз гледам да ги победя, защото това е турнамент, смисъл не ти гледа головете, нещо като такова и да, това е гола. Еми добре, бихме и мисля да свършвам тук, защото видеото стана вече 6 минути. Видеото е до тук. Ще продължа да снимам, ама може би заради училището малко ще се позабавя и да. Така че ако ви харесва клипа, се абонирайте, дайте лайк и ай чао!